Ето сега това е Мария. Това е Мария Хаус и ние ще представим стаята, която тя предлага и всичко, което има вътре в нея. Нали, голяма тераса. Всичко може да се приготвите сами вътре. Има в стаята 4 легла, по 3 легла, по 2 легла. Различни са цените. Може всичко да се приготвя. Ако не готвите, тя има ресторант с джироси, с парзоли, с всякакви вкусноти на различна българска, гръцка кухня, даже италианска паста. В ресторанта има оркестър, а тук в градината се правят гръцки вечери и партита по желание. Разбира се, то се заявява предварително и можете да видите различните интериори. Стаите са над 10. За сад имаме цена 20 евро за 2 човек. За двама души 20 евро. И на вечер. 25 за 3. И 25 евро. 3-4 легла. За 3-4 легла. Тази стая, която виждате вътре.